Приятели, в предишните уроци разгледахме как се извършва разтягане на гръбначния стълб, как се използва апарата за разтягане на гръбначния стълб, как е устроен и въобще как се извършва тази процедура – тракция на гръбначния стълб на специализирани апарати. Днес ще разгледаме особеностите на това разтягане, защото оборудването се използва от хора, но понякога се допускат грешки и поради тези грешки се случва да не се получи резултат, а понякога дори и влошаване на състоянието на здравето. Затова нека сега в този урок просто да разгледаме какви правила за използване има, къде можем да допускаме грешки и изобщо как трябва да се прави, за да се получат най-добрите резултати и така особености на апаратното разтягане на гръбначния стълб. Припомням, за да започнем масажа, ще използваме сега отворено леглото, само за да може целият процес да бъде наблюдаван. Стартираме оборудването и виждате как започват да се движат каретките с ролки, които извършват масаж, съответно загряване, масаж с загряване и разтягане на гръбначния стълб чрез огъване назад, също така и разтягане между шийната и лумбалната каретки с ролки. И така, първото правило, това е правилното позициониране на тялото на масажора по дължина, т.е. по същество. Човешкото тяло го използваме като макет. Тялото гръбначен стълб трябва да бъде разположено така, че главата да бъде до края на основния матрак, както виждате тук на картинката. Може, разбира се, да се приложат няколко други методики. Например, ако поставим гръбначния стълб така, че главата да бъде извън края на матрака, в такъв случай с шийната ролка ще извършва масаж не на шийния дял, а на шийно-гръдния преход. Масажът се извършва по-интензивно, на масаж подлежи тази част на гръбначния стълб, шийно-гръдния преход, който е проблемен за много хора, където са ръцете, където започват нервите, които отиват към ръцете. Масажът е по-силен, масажът е по-неприятен, но е по-ефективен. В такъв случай по-добре се изравнява не черепно-шийния, а шийно-гръдния преход в този дял на гръбначния стълб. Затова има такъв вариант, когато главата се измества малко навън от края на матрака, това прави масажа по-силен, по-ефективен. Друг вариант, при който главата се измества малко по-надолу и не достига до края на матрака, смятам този вариант за нецелесъобразен, защото в този случай ролките ще вървят по черепа, това ще бъде неприятно, това ще бъде неефективно, затова такъв вариант на масаж не се прилага, поне не на това тракционно оборудване, той ще бъде неприятен и малко ефективен. Второто, правилното разполагане на тялото на масажера по ширина. Това е трудно за човека да го направи сам, нужно е някой да коригира. Необходимо е костните израстъци на гръбначния стълб да минават между двете ролки, т.е. разположени тук в лумбалния дял и в гръдния дял. Тялото трябва да е центрирано, а не изместено надясно или наляво. Иначе ролките ще вървят по костните израстъци. Това е болезнено, това е неправилно, това ще бъде чувствително за човека. А принципно, при сколиотични изкривявания, такова правилно разполагане на гръбначния стълб на ролките води до неговото изравняване. Трета особеност – гърбът може да бъде неподготвен. Много често хората лягат на оборудването с студен гръб и тогава ролките, минавайки под гърба първите 20-30 минути, просто загряват гърба, осигуряват му загряване. И ако продължителността на масажа може да бъде настроена на 32-47 минути, то първите 30 минути това е просто загряване на гърба, загряване на гръбначния стълб. Така че ние губим време, неправилно провеждаме масажа, ефективността на масажа рязко намалява и разтягането също. Затова препоръчвам на постелка от турманиева керамика да се загрее гърбът 20-30 минути преди разтягането. Подготвения гръб, загретият гръб, усилва ефекта от тракцията, разтягането на гръбначния стълб с 30-40%. Затова ефектът е да се загрее гърбът непосредствено преди масажа. Следващата особеност е да се загрява гърбът по време на масажа. Това, което вече казах при използването на оборудването. С помощта на пулта може да загреем самите ролки. Загретите ролки, които са направени от материала турманиева керамика, а той е източник на дълговълнова, инфрачервена, биорезонансна, накратко казано правилна топлина, с помощта на която може ефективно и безопасно да се загрява гърбът и по време на масажа. Колкото по-висока е температурата, толкова по-голяма ефективност, толкова по-голяма полза от масажа и по-голяма полза от разтягането.
по-голям ефект. Ролките се загряват автоматично при включване на оборудването. Препоръката е да се запазва тази температура по време на целия масаж. Масажът може да се прави с спирания за по-ефективно загряване, може да се прави без спирания, само движение, но ролките във всеки случай следва да остават загрети. Следващата препоръка, всъщност, която и определя неефективността на разтягането, това, което трябва задължително да се каже, е да се полежи след разтягането. След разтягането, когато сте разтеглили вашия гръб, когато имате гръб разправен, когато леко опънати, отпуснати връзки, отпуснати загрети мускули, не може да стоите, защото ако в този момент човек стане и ще стои, неговият разтегнат гръб ще продължи да се компресира. Не може да ходите, защото това компресира гърба още повече, като се прави всяка стъпка. След разтягането не може да седите. В този случай отпускат се още и мускулите. Мускулите, когато се отпуснати при човека, те изобщо не държат гърба. В този случай, ако човек седи, той по-бързо компресира своя гръб. След разтягането не може да се седи. Особено не може да се спускате по стълби, тъй като това компресира гърба по ударен начин. Затова препоръката, задължително след разтягането, за да се фиксира резултатът, трябва поне 20-30 минути на твърда повърхност на гърба да се полежи. В момента, когато човек лежи, той фиксира резултата. За съжаление, в повечето случаи неефективността на използването на разтягането и масажа е по причина, че човек го завършва неправилно. За да завършите правилно, след разтягането 20-30 минути трябва да се полежи и да се осигури спокойно състояние. Следващото, как правилно да се използва оборудването. Препоръката е проста, 3 пъти на ден. Както обикновено приемаме медикаменти, но тук трябва да се разясни. Какво разбирам? Необходимо е да се извърши разтягане за собствения си гръбначен стълб сутрин, когато сме станали от леглото. Прекарали сме цяла нощ легнали в правилно положение или не. Това още ще обсъдим. Но сме легнали и за да подготвим гърба си за натоварванията, които ще имаме през деня, гърбът трябва да бъде разтеглен. Това е най-малко полезното и може би най-малко значимото разтягане, но се извършва за подготовка на гърба. Задължителното разтягане е вечерно. Повече от това, дори вечер преди сън, т.е. разбирате как измиваме краката си преди сън, за да бъдат после чисти и вече да не ходим. Така разтегляме гърба си преди сън. През целия ден сме в вертикално положение. Гърбът се сгъваше. Трябва да го разтегнем преди да легнем да спим. Задължителното разтягане е вечерно. Разтягането сутрин може да бъде по-кратко по време, вечерното разтягане по-интензивно. Може да се извършва разтягането сутрин с по-ниски температури. Вечерното разтягане с по-високи температури за по-голяма ефективност. Може сутрешното разтягане да се извършва в спортен режим, така че ролките само да се движат. Вечерното разтягане с спирания за осигуряване на по-пълноценна тракция на гръбначния стълб. И може да се извърши веднъж през деня, също или като сутрешен вариант, по-бърз, или като по-пълноценен, както вечерния. Препоръката 2-3 пъти на ден. Колкото повече, толкова по-добре. Не е възможно тук да се преумори човек или да се направи твърде много. 2-3-4 сеанса разтягане едно след друго. Това е само вашето време. Няма как да се навреди, само положителен резултат. Но това изисква време, посвещение. Понякога на хората просто им е трудно. Но 2-3 пъти на ден честотата на използване на оборудването. Колко процедури, колко курсове? Като лекар често ме питат какъв курс на лечение, 5 процедури, 10, 20. Колко такива процедури са нужни? Приятели, съществуват 3 курса на лечение с помощта на тракционното оборудване. Първият курс е 25 процедури. 25 процедури, това е на протежение на почти месец. Тоест, всеки ден по 2-3 процедури на ден през месеца. 25 процедури позволяват ефективно да се справят с прищипванията в гърба, да се премахнат дискови хернии, да се намали или премахне протрузиите и херниите. Това е 25 процедури. Първият курс, след който човек вече получава значителни резултати. Вторият курс е 120 процедури, това е приблизително половин година. Това е около 20 процедури на месец и това е месец, половин година, 6 месеца става 120 процедури. Третият курс е 250 процедури. Изобщо оборудването се използва с хигиенична цел за поддържане на здрав гръбначен стълб.
Затова може да се прави всеки ден. Това не има курс като такъв, че курса се прави, а след това трябва да се направи пауза. Курсовото прилагане на лечението е характерно за методики, които увреждат, отравят, по някакъв начин негативно влияят. Разтягането и масажът на тракционното оборудване не имат негативно влияние на организма на човека. Затова може да се ползва ежедневно и изобщо без никакви ограничения. Следващия въпрос. Всичко е в това, че в момента, когато започва разтягането и гърбът започва да получава лечение, е нужно да се ограничат натоварванията на гръбначния стълб. Динамичните натоварвания, това е когато носим нещо, вдигаме нещо, теглим нещо. Гърбът в този момент получава разтягане, лекува се, връзките са в нормално състояние, мускулите са отпуснати, гърбът не издържа на такива добри натоварвания. И затова, когато започнем масаж, започнем разтягане, избягваме натоварвания на гръбначния стълб. Второ, променяме позата за сън, тъй като позиционните изкривявания на гръбначния стълб, сън на страни, сън на корем, въздействат изключително негативно на гръбначния стълб. Тоест, по същество ние го разтягаме, а после през нощта го сгъваме в положение на страни. Но това е фатално за гърба и много често при хората се влошава състоянието точно по тази причина, че сутрин през нощта, преди сън, правят разтягане на гръбначния стълб, а после спят в неправилно положение и това влошава състоянието на гърба. Затова променяме тези две особености. Задължително условие. Приятели, когато човек преминава процедурата, преминава разтягането и тук идва загряването с инфрачервена топлина, организмът губи вода. До литър течност може да се загуби с потоотделението. Ние не усещаме този пот, потът изсъхва, но пот се отделя и става дехидратация, изсушаване на организма. За да не стане това изсушаване до процедура, след процедура пием водичка. Освен това, водата трябва да се пие според теглото си на 3-10 кг тегло. Литър на ден, на 6-10, 2, на 9-10, 3. Това е дозата, която вече трябва да се пие при използването на тракционното оборудване и плюс да се допива още допълнително половин литър. Литър именно поради факта, че използваме още тракционното оборудване. За мнозина това е трудно, но това е източник на повечето състояния на влошаване на здравето. Хората започват да се масажират на оборудването, те имат повишаване на налягането, усещане за отравяне, температурата им се повишава, имат отслабване на организма. Причината? Хората просто са забравили да пият вода. Пиенето на вода по време на масаж, по време на процедурите е задължително условие. Когато човек не пие вода, не пие необходимото количество вода, използването на оборудването може да бъде вредно за такъв човек. Като лекар ограничавам, не позволявам използването на тракционното оборудване на хора, които не пият вода. За тях то ще стане само по-лошо. Затова, без да ограничавам използването на тракционното оборудване, налагам хората да пият вода. Това е необходимо условие за масажа, за разтягането. И понякога има обостряния, които се проявяват с болка в гърба. На картинката просто давам пример. Вижте, тук е явен сколиоз. Гърбът е крив. Приятели, вижте, гърбът е крив. Вече забелязвате по движението на ролките, а ролките са прави и ролките се движат по своята траектория. Ролките са твърди, те са направени от твърд камък. По същество камъкът е по-твърд от изкривения гръбначен стълб на човека. И ето ролките започват да се движат под гърба. Гърбът е крив, а ролките са прави и ролките се движат под гърба и при всяко минаване те постепенно изравняват гърба. Винаги изравняват, абсолютно във всички случаи. Аз изравнявам сколиози трета степен, т.е. изравнява се напълно. Ролките се движат, ролките са по-твърди, гърбът се изравнява. Единственото, което може да се случи, е човек да спре да използва разтягането, да спре да използва масажа, тогава гърбът остава крив. Но ако масажът продължава, всеки гръб се изравнява. Просто този процес, когато гърбът се изравнява заради движението на ролките, е чувствителен. Може дори да бъде болезнен. Но това е изравняване на гърба. Възможно е този процес да не е от 5 минути. Възможно е този процес да не е от един сеанс и дори не от месец сеанси. Възможно е да се нуждае от втори курс половин година или трети курс една година на използване, но ефектът настъпва непременно. Както винаги обичам да казвам, или ролките ще се изкривят, или гърбът ще се изправи, но аз още не съм виждал нито веднъж ролките да се изкривяват. Ролките са твърде твърди. Ако човек с изкривявания, с дискови хернии, с сколиози и спондилози започне да прави разтягане, това изравнява неговия гръбначен стълб и връща на гръбначния стълб здравето,
стига масажът и разтягането да не спират. Ето такива разгледахме днес с вас особености на провеждането на разтягане на тракционното оборудване.